Обикновено в ревютата себе представяме някакви грамадански монитори или пък телевизори, които чак се чудим как да фреймнем в студиото. Днес обаче ще е различно. Това тук до мен е AUK Gaming монитор, който, както виждате, не грандоманства с някакви размери, ами с феноменални показатели. И в това ревю ще разберем с какво успя да ме грабне. Какво е най-важното в един гейминг монитор? Според някои това автоматично е размера, но според мен има тежест и други показатели, като response time, refresh rate и input lag, особено ако играете някои по-тежки шутър заглавия. И точно в тези неща, мониторът тук до мен блести. Това го прави супер подходящ за хора, които участват по турнири в електронните спортове и за които геймингът е начин на живот. Днес искам да ви попитам, кое според вас е най-важното при избора на един монитор? Дали това е цената, размера, рефреш рейта или пък нещо друго? Дръснете ми набързо един коментар. С едно щракване го изкарвам от кутията и оглеждам изработката на монитора преди да го включа. Черната основа е с матирани червени елементи по стойката и по гърба. Острите ръбове му придават леко агресивен дизайн и по-геймърски вид. Сглобката е пластмасова, но изглежда доста здрава и надежна. Стойката разполага с тилт, което позволява движение от този тип. Както сигурно виждате, има и отвор за отвеждане на кабелите, но за съжаление не можем да вдигаме или сваляме монитора, нито пък да го движим хоризонтално и вертикално. След като разгледахме дизайна, нека преминем към по-съществената част, а именно екрана, и да видим каква картина вади той. Дисплеят е матов и от блясъците няма да са ви проблем. Диагоналът му е 23,8 инча с стандартна Full HD резолюция от 1920 на 1080 пиксела и формат на картината от 16:9. Панелът е с IPS матрица и WLED подсветка. Ъгълът на видимост е цели 178 градуса и няма да ви е проблем, ако заставате на някои по-така нестандартни пози и цъкате. Респонс тайм е от светкавичните 0,5 милисекунди, а честотата на опресняване е цели 240 Hz. Определено с това време за реакция и тази честота на опресняване заема твърдо място сред гейминг мониторите от този клас. Да не забравяме и яркостта, която получаваме от екрана. Тя е 350 нита, което не е никак зле, а статичният контраст пък е от стандартните 1000:1. Да кажем, че разполагате с по-тясно пространство, където няма как да изтипосате някоя 27 или 32, която ще гледате като на кино и си въртите главата наляво надясно. Та в този случай 24 би ви свършила просто перфектна работа. При геймингът понякога е добре да съсредоточите вниманието си в по-малка площ и да не въртите главата си, за да видите всичко. Така, след като изброих параметрите, мисля, че е крайно време вече да го видим и в действие. Директно се впускам в шутерите и си зареждам CS-а. Не знам дали на записа от камерата си личи, но наживо остротата е невероятна. Всичко изглежда кристално ясно и реакцията на всяко едно микродвижение е светкавична. Никакво замазване, никакво забавяне или пък input lag. Натиснали бутона и стрелът е моментален. От тук нататък вече е въпрос само на личните ви умения в игра и дали машината ви може да възпроизведе тези фреймове. Вкарваме и малко Fortnite, която е значително по-цветна и според някои дори детска. Но и тук нещата са супер остри. Трябва да ви кажа, че се забелязва това опресняване от 240 Hz. Не забравяйте обаче, и отново повтарям, че трябва да имате достатъчно мощна машина, която да ги подкарва. На хартия поддържа Adaptive Sync в лицето, нали, на G-Sync, но като че ли е насочен повече за AMD моделите и техния FreeSync, където работи просто перфектно между 48 и пълните 240 Hz. За да се възползвате обаче от тази екстра, трябва да го свържете чрез дисплей порта, който и без това си е препоръчителен според мен.
менюто с контролите на монитора разполагате с 6 гейминг мода и може да си го настройвате според предпочитанията ви. Седмият мод всъщност е off. Не знам дали да го броя, но хайде, от мен да мине, вече са 7. От към свързаност разполагате с 2 HDMI 2.0 порта, един 1.2 дисплей порт, както и 3,5 мм ход за слушалки. В комплекта получих захранващ кабел по един HDMI и дисплей порт. Може да намерите този монитор в търговската мрежа на Ardes и да си го закупите от 480 лева, ако се възползвате от страхотната им онлайн промоция. Цената в магазина е с 100 лева отгоре, така че налазвайте линкчето долу от описанието. Не забравяйте, че при онлайн покупка може да се възползвате от промокода TheClashers, с който подкрепяте канала и си осигурявате допълнителна отстъпка при вече ненамалени продукти. Сега сигурно някои от вас ще си кажат: добре, Слави, за същите пари има монитори с по-добра резолюция и по-голям диагонал. Да, така е, има. Но рефреш рейта при тях сигурно ще е наполовина, както и респонс тайма. Така че когато си купувате монитор, както и всякаква друга техника, трябва да сте напълно наясно за какво ще го използвате. Дали ще е за шутъри, за работа, за видеообработка и така нататък. И спрямо тези показатели и бюджета ви, тогава чак избирате правилният монитор за вас. Винаги си има плюсове и минуси. Няма пълно щастие. Затова преди да си купите техника, си задавайте въпроса: за какво ще използвам? Ако искате рефреш рейт е едно, ако искате размер е друго. И така, дойде време за любимата ми субективна рубрика «Три хубави на три лоши черти» за продукта, който разглеждаме. И естествено по традиция започваме с положителното. На първо място, феноменален рефреш рейт от 240 Hz и изключително бърз респонс тайм от 0,5 милисекунди. Какво друг му трябва на един геймър, за да изостри реакциите си на макс? На второ място, матрицата е IPS, което ни дава по-добър ъгъл на видимост, както и по-реални цветове. На трето място, гаранцията за този модел е 3 години, което е хубаво да се спомене, защото при мониторите, дори по-скъпите такива, тя е само 2 години. А тук няма да ви се налага да заплащате допълнително за удължаване. Сега минаваме към негативните и на първо място слагам факта, че стойката не поддържа повдигане и сваляне и ми се свеше да има поне някакъв тип въртене. На второ място, цветовата репрезентация е просто перфектна за гейминг, но ако сте решили да обработвате видео или фото, ще ви дойде малко наситена. На трето място, не се поддържа HDR, но както за пореден път споменавам, тук търсим бързина и острота. И с това, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се то да ви е харесало и най-вече да ви е било полезно. Ако е така, може да го оцените с един палец нагоре. Може да се абонирате супер лесно за Tech канала от кръгчето с нашата снимка ето тук горе и ако ви се гледа някой от предишните ревюта, да цъкнете ето тук долу. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!